Денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Дами и господа, добър вечер. Благодаря, че сме заедно и днес. Ето важните теми с анализи и коментари до 20 часа. Днес с акцент върху това, което става в самата Русия и корупционното й влияние, особено в държави като България, където корупцията е бич номер едно. По отношение на агресията на Путин към Украина. Новият председател на Камерата на представителите на Съединените щати, Майк Джонсън, заяви: не можем да позволим на Путин да марширува из Европа. Затова Съединените щати скоро ще предоставят допълнителна помощ, както на Израел, така и на Украина. Джонсън добави, че всички, които участват в обсъждането на тази тема във Вашингтон, разбират, че този проблем трябва да бъде решен спешно и че сега се водят, както той казва, много обмислени разговори между членовете на Конгреса. Според Джонсън, помощта за Израел сега е, разбира се, на първо място. Израел, който е готов с още 5 дни да увеличи хуманитарната пауза. Та помощта за Израел е на първо място за Съединените щати, въпреки че помощта за Украина също е в списъка с приоритети. Разбира се, че няма да позволим Путин да марширува из Европа. Разбираме необходимостта да помогнем на Украина, казва Джонсън. Това изказване е важно, защото има и притеснителни сигнали. Според списание Newsweek, Съединените щати не доставят на Украина достатъчно оръжие, за да осигурят поражението на руските въоръжени сили. Основна цел на помощта е да бъде запазена властта в Киев. Newsweek отбелязват, че позицията на Вашингтон може да се обясни с страховете, че стратегическо поражение на Кремъл в Украина може да доведе до хаос в границите на самата Русия, евентуално до оставка или свалянето на Владимир Путин, жестоки регионални борби за власт и, разбира се, рисковете, породени от ядреното оръжие, изобщо от оръжието за масово унищожение. Като се има предвид нарастващата заплаха от Китай, такава една евразийска анархия ще създаде много нови проблеми на Белия дом, пише в този анализ писание Newsweek. А извън специалистите по Русия, малцина са тези, които забелязват, че в момента Русия е като тенджера под налягане. Това, което виждате, са кадри от преди няколко дни в Москва. Внушителното присъствие на силите за разгонване на протести, какво очаква? Очаква протест на майки и на съпруги на военни, които вече на няколко места в Русия демонстрираха с искане за връщането на техните синове и мъже от фронта. Тази бойна мощ, изпратена срещу жени на военни, е само един от 5-те факта, могат да бъдат и 500. Факти, които доказват, че диктатурата на Путин вече се превръща в фашистки, нацистки режим, който предизвиква настроение в обществото да ескалират в див расизъм, омраза между самите руснаци и всички те заедно да излъчват омраза към целия свят. За това с много подробности ще говорим с Валентина Василева Филаделфес. Добър вечер. Добър вечер. Вие сте от Ние идваме. Вчера започнахме темата за съмнителния според мнозина евроатлантизъм на Пеевски, който, докато гледа снегорините, над главата му прилита подложения на санкции руски външен министър Лавров на път за Скопие. Това стана възможно, след като България разреши полета от Москва, при това с едно одобрително кимане от Европейската комисия. Обаче Украина и балтийските държави не са съгласни с това и в знак на протест ще бойкотират срещата на Организацията за сигурност и сътрудничество в Европа, която ще бъде проведена в Скопие. Но ако това, за което ви казваме, е някакъв символен детайл, има други сериозни проблеми с руснаците не във въздушното пространство на България, а на нейната територия. Международното журналистическо разследване, ето го, наречено поверително от Кипър, доказва, че месец след като Русия започва агресията срещу Украина, двама руски олигарси са купили малка българска фирма за 5,5 милиона евро. Единственият актив на тази фирма е терен на остров Миконос в Гърция. Този терен е оценен, забележете, 5 пъти по-скъпо от пазарните цени. Преди сделката българската фирма пак е била собственост на същите руснаци, но през друга офшорка и с подставени лица.
Ако ви е сложно, с две думи става въпрос за пране на пари. Както ще говорим пряко от Париж с Атанас Чобанов, главният редактор на BirdBG, сайтът, който е български партньор на това международно разследване. Добър вечер, господин Чобанов. Добър вечер, господин Кунджи. И благодаря, че сте с нас. От другите български теми, които следим в деня, да отбележа, че Румен Радев с скандалната си, защото използва, според Асен Василев, фалшиви аргументи. Заплаха да наложи вето на бюджет 2024. Та Радев само убедени депутатите. Днес бюджетната парламентарна комисия одобри на първо четене след 4 часа дискусии проекта за държавния бюджет за идната година, но също днес и здравната, и бюджетната комисия отхвърлиха бюджета за здраве по темата за болното българско здравеопазване, където потъват милиони. Затова ще говоря в четвъртък за пореден път с бившата здравна министърка доктор Мими Виткова. Знаете, проблемите си стоят едни и същи. Още миналата седмица ви обещах да анализираме тази тема, но вече има повод от последните дни. Ето го, Илон Мъск, придружен от министър-председателя на Израел Нетаняху, посети един от кибуците, където екстремистите от Хамас устроиха клане. Това не е случайно. Това посещение, защото черни облаци се струпаха на Твитър, след като най-големите му рекламодатели се оттеглиха възмутени от подкрепата на Мъск за антисемитски твит в неговата мрежа. За всичко това ще говорим с Спас Иванов, но и за трусовете в OpenAI, фирмата, която създаде ChatGPT. И преди прогнозата за времето да ви кажа, че преди малко дойде съобщението, че Финландия затваря напълно своята сухопътна граница с Русия до 13 декември. Разбира се, за тези провокации с мигрантите от трети страни, границата до 13 декември ще бъде затворена за всичко, с изключение на товарните превози. Две думи за времето сега с подкрепата на 90 канала по-близо до България с Elemental TV. Ето и прогнозата за времето на по изключение на фона на тези кадри от Facebook страницата на невероятната родопска теснолинейка от септември до Добринище. С поздрав към всички, разбира се, които гледате в чужбина, а и в България, денят на живо или на запис и чрез Spotify. Ето прогнозата за времето. До полунощ валежите ще спрат, облачността ще се разкъса, ще духа слаб и умерен югозападен вятър. В Дунавската равнина ще бъде от северозапад. Минималните температури ще бъдат между 0 и 5 градуса, малко по-високи по морето. В София около 0 градуса. На места в Южна България ще има валежи, главно дъжд в планинските райони, от дъжд и сняг, но до утре вечерта навсякъде валежите ще спрат. Максимални температури ще бъдат между 5 и 10 градуса, на места в южните райони 12-13, в София около 5 градуса. Теснолинейката, виждате, пресича на тези кадри Чепинското дефиле. Това е огромен туристически потенциал за всички селища по протежение на линията, където има, виждате, една невероятна красота. Довиждане на теснолинейката, непременно заведете децата си там.